Здравейте на всички, аз съм Мистер Микс и днес отново ще разглеждаме хонорарите на вашите любими тялга изпълнители. Понеже получих доста така приятни коментари, сорта, че съм лъжец, въпреки че буквално прикачих документа с официалните хонорари на края на клипа. Казахте ми масово, че информацията ми е грешна, че съм си писал каквото си искам. И съм тук да си поправя грешките, като да, прави сте. Аз, излъгах ви. Хонорарът на Константин не е 8000 лева, както бях казал в първото видео. Хонорарът му всъщност е 12 000, да. Като това лично ми беше потвърдено от собственик на дискотека. Не, сега шегата на страна, наистина не мога да ви покупя по-малко, понеже буквално аз ви бях прикачил лист с цените на всеки изпълнител, но явно никой не си е направил труда въобще да го види към края на клипа. Затова съм тук да направя втора част, която да разгледаме хонорарите на всички останали изпълнители, които пропуснах тогава, и разбира се, да отговоря на въпроса колко взима Дрена и колко взима София Маринова, понеже това бяха най-често срещаните въпроси. Ще започнем с изпълнителите от фирмата на Галин, а именно Alpha Music, където имаме именно Адам, Десита, Лидия и Симона. Адам е единственото мъжко попълнение във фирмата на Галин и той взима скромните 2500 лева на участие. Саша вметна. Хонорарите винаги се минят в зависимост колко време си на сцена, колко често те викат на участия. Също така пък някои заведения пък плащат по-малко, някои плащат повече, в зависимост. Има много фактори, които могат да променят малко хонорарите, така че хонорар, който ви казвам в момента, може би вече, примерно, може да е по-малък, може да е по-голям. Имаме Симона, която взима 4500 лева. След това имаме Десита, даже тя е първата изпълнителка, която влиза в лейбъла на Галин, като за скромните 6-7 години, от която тя е на сцена, тя взима 5000 лева. И след това имаме и Лидия, която взима 5500 лева, най-много от абсолютно всички. Сега сигурно се чудите какво става с Ивайла и Мирела. Спокойно, и тях съм ги включил. Ивайла и Мирела споделят един и същи хонорар и двете момичета взимат скромните 1200 лева на участие. Преминаваме към Diamond Beat Production, фирмата на Ники Пашев, където в миналия клип вече споменах, че Алекс Ролов взима 2000 лева на участие, но пропуснах да спомена неговите колежки Дана и Ванеса, като Дана на времето беше най-младата изпълнителка в Pioneer. Мисля, че тя влезе когато беше на 15 или на 16 години, беше най-младото лице. Дана взима 3000 лева на участие, а Ванеса или малката, или както искате я наричайте, въпреки че е на сцена от повече от 10 години, за всички тези години, когато тя е на сцена, тя взима скромните 4000 лева на участие, което лично мен ми изненада много. След това имаме един от моите лични фаворити, а именно Борис Делей, човека на народа, каквото и да кажа за него ще е малко. Не знам, аз лично много го обичам, много ме е на сърце този изпълнител. Колко взима на участие? Скромните 4500 лева. След това имаме Диона, която... Аз не разбирам защо тя също не е кенселата. Това е друга тема на разговор, за друго клипче. Диона взима 5000 хонорар. Минаваме на вече малко по-високо платените, а именно Ария. Ария взима 7000 хонорар. Имаме Роксана, за която няма изобщо нужда от представяне. Мисля, че абсолютно всеки знае коя е Роксана. Тя взима 7000 лева, също подобно на Ария. След това имаме Теди Александрова. Още една изпълнителка, която е от адски много време в Pioneer, но въпреки всичките години, тя взима 7000 хонорар, което не ме разбирате погрешно, не съм малко, но в сравнение с изпълнителки като Преслава и Амануела, които взимат по 12 000 лева, които коментирах в миналото видео, 7000 лева са си бая по-малко. След това имаме Глория, която взима 8000 лева, и за финал имаме вашите любимки Галена и София Маринова, за които просто се късахте да ни впишете колко имаме хонорара. Сега ще ви отговоря на този така дългоочакван въпрос, но имайте едно в предвид, че официални данни в интернет няма, по простата причина, че те двете нямат договор с Pioneer. Следователно, когато ти нямаш договор с Pioneer, а се самопродуцираш, ти не си дължен да даваш отчет на фирмата колко ти е участието. Затова, примерно, Меди го няма в списъка, затова, примерно, Галена я няма, София Маринова, това са изпълнителки, които нямат никакъв договор с Pioneer. И въпреки че, примерно, Преслава и тя си самопродуцира, тя има договор с Pioneer и затова не я има в списъка. Но, базирано на информация, която аз лично намерих в интернет, Галена
също като Преслава, взима 12 000 лева на участие. Пак казвам, информацията не е на 100% сигурна, може да взима повече, може да взима по-малко. Няма официални данни, аз няма как не се свържа с Галена да я питам. София Маринова също, като Галена, като Преслава, като Емануела, взима 12 000 лева. Това е по информация от септември месец 2024 година, така че това е информация на почти една година. Сами си правете изводите, няма налична информация за 2025. Единственият начин да намерите такава е да, ако имате колега диджей, колега, който работи в дискотека, някой човек отвътре, отново ви оставям списъка да си го имате, да си го погледнете. Ако съм изписал някой друг ваш любимец, надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях Мистер Микс и се виждаме отново другия път.